нещо интересно. Прилича ми на фар. Почти съм сигурен, че такъв е интересно, че фар не е на морето, в Рим. Това е на излизане от монумента на Гарибалди. Слизам надолу към Ватикана и се натъквам на това нещо. Освен, че е много интересна постройка, не знам с каква цел, зад него се открива прекрасен изглед и към Рим. Ето, отново. Много прекрасен изглед към вечния град. Ето. Цялата му красота. А това е хълма, който бе горе. Прекрасен изглед към Рим. Вижда се цялата красота на вечния град.